Това, ето. Ето, вземи си една пица тук. Страх ли да е? Малко по-техничен, даже от Пеле. Влиза много леко, като 2 и 2. Отлично знам кой чувства се добре. Не който работи, а който краде. Кокошарници лежат по затвори, а навън се разхождат политици, прокурори. Питам таз държава, на къде отива? Разрухата цари, любовта загива. Война не унива, да воюва продължава, да воюва за съдба добра, по-красива. Стилът ми е генгста и здраво тресе. Пара няма, а трябва да се еде. Нещата ги разбирам, затова на яд рапирам. Мога аз да готвя, не да ремонтирам. Когато аз запивам, правя го оригинално. Всеки мой лав звучи колосално. Спокойният живот от мен е предпочитан. За културен рапър винаги съм считан. Никога закона от мен не е сритан. Така е, щото съм отлично възпитан. Един е въпроса, кой е прав, кой е крив. Важно е в системата да не допускам срив. Може би ако аз бях механик, нямаше да стане това с Титаник. Дами и господа, много уважаеми, шефските права за мен са полагаеми, полезни и изкопаеми. Тук са безполезни, полезни са само нервите железни. Невъзможно е всички да сме равни. Много кражби скрити, но и много явни. На този е хип-хоп, генгста му се вика. Няма станеш поп, нямаш ли Войчо Владика. Мислите ми бистри, тука спор няма. Тази игра голяма не мина без измама. Не допускам грешки, удар е гладък. Специалитета ми нека ви е сладък. Мислите ми бистри, тука спор няма. Тази игра голяма не мина без измама. Не допускам грешки, удар е гладък. Специалитета ми нека ви е сладък.